Здравейте! Пак съм аз. Днеска е вечер. Този път съжалявам, че бе вечер. Но аз съм втора смяна и се прибирам вечер. Преди малко се прибрах и сега си пиша домашните. Ще ви прочета първата ми задачка. 100 минус 91 е равно на 9. Сам го реших. Направих по математика всичко. Вижте какъв ни беше урокът. Много лесен, много лесен. Вижте, днеска учихме с Хикс. Ще ви прочета една кратка задачка. 38 плюс Хикс е равно 82. Хикс е равно 82 минус 38. Хикс е равно 44. Според Морско-свинческото училище би трябвало утре да сме в почивка. А в петък сме на училище, а в събота и неделя пак сме почивка. 3 дни почивка. Май вие хората нямате такива почивки. Цяла седмица сте на училище. А после какво? Какво после? А после 2 дни почивчица. И ние имаме като вас ваканчиците. Пише си сега домашното по математика, защото утре искам целият ден да се посветя на мен. И разбира се, когато правя това... изгубих думичката. Когато правя за клипчето... Боже. Опа! Ще е светло. И няма да е толкова тъмно. Ще ми видите хубавите очички. Аз съм много красиво животинче. Вижте като съм разрошен, как съм. Йо, бейби! Ама като съм оправен, се харесвам най-много. Вижте, да кажем моите цветове. Бяло, черно. Бяло, черно. А интересното е, че тук ми е бяло, кръчето ми е бяло. Няма да ви го дам обаче. Но обаче... тук ми е черно. Ето го кръченцето. Много се обичам аз. На тъмно нищо не се вижда. Ама като ви казвам аз, че няма днеска, но не, трябва да ви направя това. До утре. Както винаги си го казвам, нали вие не сте казали на другите животни, че аз съм най-сладкото? Вижте ми мутката. Утре ще ми видите мутката, а пък днес ще прочета още една задачка, разбира се. Умаляемо разлика. Умаляемо разлика е минус. До утре. Помнете ми репликата и не казвайте.